всички, които професионално и сърдечно се интересуват от лирика, знаят каква непреходна ценност е той. Аз отдавна исках да направя нещо подобно. Така се случи, че обикалях малко по света. Даже преди да замина за Англия, той почина. И сега съм щастлив, че можем да направим тая продажба 2 дни на книги, любезно предоставени от трите най-големи пловдивски издателства, Женет 45, Хермес и Летера. И ще сложа до тях няколко заглавия от моето малко издателство Джим 04, което прави бутикова продукция. За да си спомним за Ивайло, за да прочетем тези хубави стихотворения от неговата книга, а в последния ден, фактически в четвъртък, в 10 часа, тук на това място ще дам открита пресконференция. Открита значи, че всички граждани могат да присъстват, за да мога да кажа каква сума е събрана. Реално ние помагаме с търговската отстъпка. Значи аз отчитам 65% на издателствата, а от останалите 35% от продажбите имам идея какво да се направи, за да се увековечи името на Иво. Споделил съм я тук с един човек, с Тереза, и ще я споделя с всички останали в четвъртък. Така че нека да се насладим на неговата поезия през следващите 2 дни. Бъдете щедри, купувайки книга, защото вие сте щедри към себе си. Вие обогатявате себе си. Искам да кажа, че продукцията на пловдивските издателства, това, което е на масата, се струва. Благодаря ви, че сте тук. За мен е удоволствие да съм възстроян с нещо, което правя. Дълги години, откакто съм излязъл от тук, съм бил със сърцето си тук, но вече с нещо, което правя. И искам да ви кажа, че Троян за мен е нещо много съкровено. Преди малко, преди да сложа тая шапка, която я получих от Род Стюарт в Улвърхемптън, след един негов концерт на 8 юни 1919 година. Това е интересно. Не го споменавам случайно. Бях с моята фирмена шапка. На нея има 2 букви. Джим ТР. Това ТР значи тренинг, обучение, транслейшън, преводи, трипс, пътувания. Обаче значи също и Троян. Не съм го сложил случайно, това ТР. Имаше друга идея, когато правих фирмата. Сложил съм го това ТР и заради Троян. Благодаря ви. Книгите са ваши.